Живееш в дом вече 10 години и усещаш, време е за нещо по-добро, по-красиво и по-удобно. Тук сме в апартамент, който имаше пукнатини, неудобна кухня, а детската беше твърде тясна за 2 деца. Трябваше да променим това. Какво направихме? Банята беше огромна. Намалихме я, за да дадем простор на антрето. Така се появи гардероб с пералня и сушилня в едно удобно пространство. Влизаш от вратата и те посреща синята мазилка. Тя свързва 3 стаи. Цветът ти казва, че си у дома. И какво е антрето без голямо огледало? Това беше старата спалня. Към нея освоихме лоджията отпред и получихме новата детска стая. Цели 18 квадрата. Проблемът беше тръбата през терасата. Решението – скрихме в окачен таван на 2 нива с скрито осветление. Така постигнахме по-плавен преход към основния таван. Използвахме и цветово зониране – синьо за момче, розово за момиче. Леглата и стените са в техните цветове. Гардеробът служи като мека преграда между двамата, а бюрата са на срещуположни стени за повече лично пространство. Детската се превърна в родителска спалня с гардероб, легло на крачета и конзолен TV шкаф за повече простор в помещението. Синята мазилка зад леглото и скритото осветление създават интимна атмосфера. Ламперията и висящите лампи правят връзка с останалите помещения. Дневната е цели 30 квадрата, но я разделя тази бетонна шайба. Вместо да я крием, я превърнахме в красив бар-плот. Заедно с ламперията до него оформят зона хранене. Трапезарната маса има елегантен и фин дизайн, както и диванът на крачета с мек текстил. Кухнята е компактна, но функционална. Скрихме комина в композиция с граден хладилник и като преход към красива секция в същия дизайн. Заложихме максимум чекмеджета за удобство, плот и гръб от технически камък за дълготрайност и красота. Подбрахме декоративното висящо тяло в дневната и лампите с магнитна шина в трапезарията в един стил. Така постигнахме единство и уютна светлина. Тайната на този проект не е просто в синия цвят. Това е философия. Философия, в която избрахме уют пред показен лукс. Смисъл в дизайна, не просто блясък. Дълготрайни решения пред бърз ефект. Този дом е за хора, които ценят детайла, не просто визията. Ако и вие искате такова жилище, свържете се с нас.